Здравейте, VBOX фан! Съжалявам за този удар, като чухте. Микрофон ми падна. И горе ръцете. Наистина, казвам горе ръцете. Сериозен съм. Майтап. Можете ли да напишете лично съобщение как да играя с вас, който има сървър за двама или за няколко души. И да ми изпрати своя скайп и да играем двамата. Така. Моя скайп се казва Mirko.Lugov. Чакай. Опс. Скайп бомби. Mirko.Lugov. Който не знае как се пише Лугов или не знае как да напише Mirko.Lugov на английски, в преводачката ще напише на български Mirko.Lugov и то ще ви излезе на английски. И сега така, моля ви, изпратете ми, искам да играя и с други хора. Че никога не съм играл с друг човек. И моля ви, пишете ми това, където ви казах на лично съобщение. Опса. Така. И сега ще опитам да оцеля десетката. Опса. Ето и така, без да гледам. Хоп, къде оцелих? Чакай. Хоп. Ха! И десетката оцелихме. Най-трудно е да оцелиш. Ето... сега ще покажа. Не мога така. Не малко така. Не малко. Оф. Я ще дойдат стрели. Я. Стрелям. И следващия клип. Няма да правя следващия клип, докато не ми изпратят. Който гледа да ми изпрати скайпа си и ако има сървър да ми пише скайпа си на лично съобщение и тя да влезе в неговия сървър и не знам как се влиза в коментари. Който има така да ми пише на лично съобщение и като ми го напише, ще направя един епизод и след това като ми получи съобщение, не е така, ще играя с другия, ще му кажа кога си игра по скайпа и там с сървъра. И очаквайте новия ми клип. Ето сега да ви развеля. Това сме го правили. Разумцетни пигита. Най-интересното. Кой ли знае, това е свръхсекретно, но не би го показвам. Такива крави. Ето, може да си спрете да видите
колата, направих светлите, правих това, правих фонтаните. Правих това. Готино е, но... Не знаете какво е това? Тук никога... Това е затвора. Има муглита. Знаете, че е позволено. Тъпи решетки. Не мога ги оцелиш. Не мога ги удариш дори. Ще убие куче. Ако изправя сега и това. Атакуваме. Ще убия! Чувай, фада! Умри! Знам, че го казах, но... Това се е всичко от мен.